аз мисля да... Всъщност, не че мисля, а в линка на този клип, който в момента снимам, ще има... Да, имам едно Опа, не ти. Да, Selectbook също може да се изтегли. Имам едно яко такова. Trollface. Trollface едитор се казва. Trollface фотоедитор. Така. В линка на този клип ще кача Minecraft 0.12.1 Build 10! Ей! Та, ще кача и един много як сид. Тоест, на спауна. Правите Nether портал. Влизате в Nether портала и там, близко до Nether, където ви спаунва, ще има Fortress. И то е огромен, но тези дето са почти цели. Но той е по-така, нататък. Трябва да го намерите. Не е много далеко. Та ще кача и линка на... Да, Супермен прасе. Браво. Тук един приятел играе на таблет. И край клипа ще има за два сървъра. Build Battle, който не гарантирам, че ще ви тръгне. И за Livebot. Както е там оня сървър. Знаете, как се лога с играта. Не. Това е. Надявам се да съм ви помогнал. Чао!